Добър вечер на всички. Търпеливо дни наред и умишлено не коментирах предложенията за ротация, както от страна на премиера Николай Денков, така и от страна на коалицията Продължаваме промяната, Демократична България. Достатъчно дълго слушах коя е подходящата позиция за Мария Габриел и как трябва да се случат нещата. Чух предложения да си разменим местата с Денков, чух екзотика да добавим още едно ново министерство, за да има за всички място. Време е да кажа какво направих и какво няма да направя. Излизам от среща с посланиците на Европейския съюз и САЩ, на която ги запознах как аз разбирам управлението на държавата и какво смятам да правя и да не правя. Преди всичко няма да подпиша така наречения меморандум. И ще обясня защо. Първо, всичко има граници. Моите са, че не приемам държавата да се управлява при тотално неспазване на фундаментални принципи на демокрацията. Второ, обезпокоително е, че този документ е изработен с крайна цел или остава усещането за това, държавата да бъде разделена между две коалиции, а независими регулатори, съдебна система, службите и контролните органи да бъдат поделени в нарушение на законодателството на държавата за сметка на лични цели и партийни интереси. Трето, текстовете от меморандума ясно и категорично сочат, че по същество този документ предлага, забележете, две политически сили да се споразумеят в абсолютно противоречие с Конституцията, демокрацията и европейската практика за подялба на регулатори, съдебна система и служби за сигурност. Четвърто, всеки закон, свързан с избора на съответните регулатори и контролни органи, съдържа ясни правила и точни изисквания за заемане на съответната длъжност. Там категорично са посочени условията, на които съответното лице трябва да отговаря. Пето, меморандумът влиза в противоречие с българската конституция. А тя за мен е основно, ръководно начало на правовата държава и нейните разпоредби се спазват безусловно. Шесто, намирам меморандумът като ултиматум и опит да променяме закони според партийните си интереси. А по-подробен прочит показва една единствена цел – политическо овладяване на независимата съдебна система, контролните органи и регулаторите. Меморандумът е опит за политическа търговия, прикрита зад привидни лозунги за спазване на принципи. И накрая, правовата държава се ръководи от принципа за върховенството на закона. Създава правна и законодателна уредба. Реформите се правят чрез изменение на законодателството, каквито са единствените възможности на Народното събрание, без да се намесват правомощията на останалите власти. Ще си позволя да коментирам някои от предложенията по-подробно. За съдебната реформа. Безспорно, тя е приоритет. Но така предложения документ и за най-големият лаик е ясно, че всички амбициозни цели трудно могат да бъдат постигнати в рамките на 9 месеца. Това е програма за цял управленски мандат. Ако беше толкова лесно, защо не го заложихме и не ги постигнахме до този момент? Или ще се изискват от мен с ясното съзнание, че няма да могат да бъдат изпълнени? За службите задавам въпрос. Какво налага тези промени? И защо е фиксиран този срок 1 юни 2024 година, който съвпада с предизборната кампания за избор на членове на Европейския парламент? Липсват аргументи, мотиви и ясни правила как ще станат тези промени без това да застраши националната сигурност. Липсата на тези аргументи е доказателство, че това може да бъде тълкувано като пореден опит за заемане на постове, чрез които да бъдат овладявани службите. За електронното управление.
Не е ясно какво налага тази амбициозна дейност в рамките на следващите 9 месеца, свързана с електронното управление. Действащият министър на Министерството на електронното управление се движи с охрана от няколко месеца в резултат на заплахи и натиск от народни представители. Заплахите касаят възлагане на обществени поръчки. Този казус все още няма яснота и предложението за реформа в това министерство навежда на мисли за опит за замазване на корупционен скандал или овладяване на министерство. За КЗК предлага се законът да се променя всеки път в зависимост от това, от колко партии се състои коалицията, която управлява в даден момент. Това е недопустимо и грубо показване на демократичните ценности на обществото ни. Така разписано предполага политическо овладяване на КЗК, а не политическа неутралност на регулатора. За външната политика черно на бяло е документирано, че външната политика ще се води на два гласа. Искам да подчертая, че за мен външната политика се базира на националните интереси и националните приоритети. И България трябва да говори в един глас. Не на последно място. Така наречения проект на меморандум е изготвен с хоризонт до декември 2024 година, но за период от 4 години. И аз не разбирам на всеки 9 месеца ли ще се подписват меморандуми или само за 9 месеца, в които премиерът ще е от ГЕРБ. Огромна част от управленската програма, еврозона, икономика, образование, здравеопазване, регионална политика, енергетика липсват от този меморандум. Те по-малко ли важни ще бъдат за управлението на страната през този период? Ако целта наистина беше документ, около който управляващото мнозинство да се обедини и по който да управляваме, защо не подписахме през юни 2023 година, както ние от ГЕРБ предложихме още тогава? Напомням, че споразумението и управленската програма, по която и сега правителството работи, бяха изготвени съвместно от двете коалиции. Върху тях дни наред работиха депутатите по ресори от двете коалиции. За всички е ясно, че документ, разработен само от едната страна и изпратен на другата по приложение за чат, не цели постигане на съгласие. Това е саботиране на процеса по разговорите и е проява на всичко друго, но не и на желание за продължаване на съвместното управление. Заради всичко това информирам българските граждани, всички партии от българския парламент и международните ни партньори, че аз няма да сложа подписа си под така наречения меморандум, предложен от ПП ДБ. Благодаря ви. Благодаря.